искал да ми станеш съпруг, Тристан? Разбира се, че не. Освен ако ми позволиш аз да ти поискам ръката. Искаш ли? Кандела, трябва да знаеш, че онзи ден имах намерението да те помоля да се омъжиш за мен. Само че обстоятелствата ми попречиха. Така че, Кандела, ще ми окажеш ли честа да ми станеш съпруга? Отговорът ми е да. Разбира се, че да. Кандела, имаш думата ми, че ще дам всичко от себе си да те направя щастлива. И аз теб. И двамата го се служаваме. Почакай. Кандела, къде отиваш? Всички възложиха много надежди на нас. Влизайте. Имате ли да ми кажете нещо? Стига да видим блясъка в очите им. Вижте, не се шегувайте с нас, защото ви познавам. И най-важното, бъдете дискретни. Поне докато не взема пръстена, за да й предложа официално. За този пръстен не говорите, татко? Виждам, че нищо не ви обягва. Достатъчно разтакавахте. Най-сетне, не мога да повярвам. Трудно ви беше да стигнете до тук, но няма да съжалявате. Кандела. Ти изпълни живота ми със светлина, помниш ли? Огрей целия ми живот като моя съпруга. Това е най-голямото ми желание. Ще се омъжа за теб, Тристан. Честито! Каква радост! Правите ни много щастливи. Благодаря. Не е време за благодарности, а за празнуване. Да извадим виното, Аурора. Аз съм Фернандо Месия. Извинете за ранното обаждане. Не се безпокойте, факте. За баща ви не може да е по-задоволително. Вече няма причини да... Вижте, макар да не е научно доказано, съм убеден, че пациентите в безсъзнание долавят какво се случва около тях. Сигурно ще се отрази добре. Добро утро, Долора. Добро утро, Росарио. Много рано идвате днес. Да, днес станах призори и си казах, ще приготвя специална закуска за Дон Тристан. За жалост, не само вие ставате призори. А специалната закуска по какъв повод? Не сте ли научили? Какво, Росарио, не ме измъчвайте. Ако имате някоя хубава клюка, веднага ми кажете. Ще ми дойде добре малко радост за душата, седнете. Разказвайте. Ами, господин Тристан и Кандела ще се женят. Не мога да повярвам. Нима не подозирахте за чувствата им? Много ясно да не съм вчерашна. Но не мога да повярвам, че не съм разбрала за събитието. Едва с нощи се сгодиха в сладкарницата. Бяхме Аурора, Мария, Гонсало и моя милост. Много хора сте били, няма що. Едва ли щях да направя навалица. Познавам Тристан, откакто се роди.
Пред очите ми порасна и се превърна в мъж. Искам само да е щастлив. Радвам се да видя, че изпълняваш задълженията си. Нима някога не съм го правил. Ефективно, да. Нужно ли е да ти напомням случая с сладкарницата? Не, госпожо. Повтаряхте го до стръсване. Ако ви интересува, обадих се в затвора да се осведомя за баща си. Още ли е без съзнание? Да. Но изглежда вече извън опасност. Фернандо, моля те, сдържай радостта си. Моля. Да беше си видял лицето, като го каза. Не изглеждаше особено щастлив за подобрението на баща си. Баща ми. Нима се държа като такъв, когато поръча да убият майка ми? Не. Не се радвам, че е прескочил трапа. За мен беше вече мъртъв. И трябваше да си остане така. Ето къде сте. Няма ли да закусвате днес? Сега идваме. За разлика от съпруга ти изглеждаш доста доволна. Има ли някакъв повод? С нощи Войчо Тристан и Кандела се сгодиха. Какво каза? Каквото чухте? Отношенията им срещнаха много препятствия, но успяха да ги преодолеят и ще се оженят. Сдържайте радостта си, госпожо. Иполито, хлопнеш ли още едно мандало, ще пробваш не звука, а вкуса му. Аурора, Кандела, бихте ли влезли за малко? Можем ли да ви помогнем с нещо? Можете, но се боя, че мина и замина. Извинете, Долорес, но не ви разбирам. Да, как само си мълчахте за годежа ви и Тристан Кандела. Виждам, че новините летят. Но не достатъчно бързо. Нямаше как да научите. Той едва с нощи и пуска ръката. И какъв по-добър момент да науча? Кандела трябваше да ме поканите на тържеството за годежа. Знаете колко държа да присъствам лично на събитията? Долорес, грешите относно тържеството. Беше нещо напълно импровизирано. Извинете, не познавам добре обичаите на Пуента Виехо, но не е ли обичайно да чистите на булката вместо да опреквате? Кандела добре знае, че се радвам. Съжалявам само, че не узнах за новината от първа ръка. Вижте, за да ви се реванширам, обещавам да сложа името ви на първо място в списъка с гостите. Тогава моите най-искрени поздравления. Сигурно, разбира се. Много. Не съм и мечтала за такова щастие. Нищо чудно. Освен, че си намерихте съпруг, се здобихте и с голямо семейство. Да. Значи мислите, че можем да минем за майка и дъщеря? Обич и уважение не ни липсват. Много се радвам за вас. Хайде. Живи и здрави. Благодаря, Долорес. Довиждане. Николас? Напускате селото ли? Така е, заминавам за Муния. Оттам ще хвана първия влак за столицата. Толкова скоро. Искам да кажа, че едва успяхте да се насладите на пейзажите из нашия край. Беше ми достатъчно да видя една изключителна земя с изключителни хора. Надявам се да сте намерили това, за което дойдохте. Бъдете сигурна. От нас имам много повече, отколкото очаквах. Радвам се. Макар че няма да ви го простя. Не обичам сбогуванията. Много неучтиво от ваша страна. Така е, приемам упрека. Но мислех да избегна този момент, защото разчитам, че скоро ще се върна. Така ли? Почти със сигурност. И когато се върна, ще ви помоля за една услуга. Разбира се. Каква? Когато се върна, ще научите.
Винаги сте толкова потаен. Мариана, пазете се. Довиждане, Николас. До скоро, Мариана.